Добър ден, ученици! Добър ден, госпожо! Пожелавам ви здрава, ползотворна, удовлетворена, нова учебна година. Но това единствено само може да се случи с дисциплина и добро поведение. И за начало, както всяка учебна година, искам да припомним правилата. Дело на Неофит Римски за поведение в част. Всеки, който влиза в училище, богат или беден, дали е син или сиромах, или има длъжност да спазва училищните правила, да спазва строго, що излиза от устата на учителя. Учениците трябва да не попържат никого, нито да говорят думи непотребни, да не дерат книгите, да не чупят таблите, да не взимат чужда вещ никогаш, да говорят навсякъде и винаги истината, да не сторват зло никому, нито да повеждат животните, да са навсякъде и винаги паметни, мъдри и прилежателни. И нека да направим преговор с завършилите успешно първо отделение Радомир и Йордан с азбуката. Йордан, помниш ли? Да. Ето той започва веднага. Заповядай. А, Б, В, Г, Д, Е, Ж, З, И кратко, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч, Ш, Щ, Р голям, Р малък, Ю, Я. Точно така. Браво на Йордан! Освен време за весели игри през лятото, е имало и да припомни азбуката. Моля Йордан да запишеш с ръкописни букви думата Българче, като внимаваш за буква Р и буква Ч, разстоянието между тях да изпишеш правилно и табелката разумен ще бъде за Данчо. Кой свири? Димитър. Учебната година започна и се набираш в час и в клас. Лятната ваканция привърши. Това, моля да пазиш тишина, тази табела. Невнимателен ученици ще получи всеки, който нарушава дисциплината и тишината в час. Няма как да се усвоят знания и да обърнем внимание на науката, ако шумим и се разконцентрираме. Това е предупреждение. Следващия път ще отидеш ето тук наказан до края на часа, където стоят всички деца, които пречат на другите да учат. Благодаря, повече няма да се повторя. Надявам се, Димитър. Хайде, като че е много весело, да припомниш колко е 9 по 8. Да раздел математика сме. Колко? 73. Помисли. 42. Грешка. Вида? 72, госпожо. Точно така. Димитър, забравя се таблицата за умножение. Данчо, чудесно. Изтри. Сега двамата Радомир и Йордан да изпишат с ръкописни букви думата отечество. Внимавайте с буква Т, буква Ч, разстоянията между буквите. Буквичките, когато са една до друга, образуват какво? Думи. Думите
текста. Текста, когато е изговорен устно, образува реч. И то не каква да е, а родна реч. И тя е омайна и сладка. Радомир, спомняш ли си стихотворението от първо отделение родна реч омайна сладка? Да, спомням си го. Заповядай да поздравим всички. Родна реч омайна сладка, що звучи на бред край мен. Реч на мама и на татка, реч, що молим всеки ден. Тя звънти, когато пея, в радостни игри ихти. Вечер приказки на нея, баба тихо ме реди. И над книгата унесен, родна реч ми пак шепти. Милва като нежна песен, като утрен звън трепти. Браво! Браво на момчето, чудесно се справи. Заповядай. Ще видим. Тази награда. Многочинен. Все така да бъдеш цялата нова учебна година. На второ отделение. Вида да довършим по математика преговора. 6 по 6. 36, госпожо. 7 по 7. 49. Прекрасно се справяш. Поздравления. Ще те помоля после да помогнеш на малките, като им покажеш таблицата за умножение с число 3. Сега, ученици, предмет история. Рада, през коя година е роден котленецът, революционерът, бащата на освобождението Георги Раковски? Той е роден през 1821 година, госпожо. Къде е? В град Котел, госпожо. Точно така. В град Котел. И ние може да бъдем горди и щастливи, че в град Котел е роден един от най-великите българи. И днес стъпваме по тази свята земя. А кои още личности вие знаете, мили деца, видни личности, които с делата си са допринесли, за да има България? Софроний Врачански, доктор Петър Берон, Така. Георги Мамарчев, Стефан Боговиди. Гаврил Кръстевич. Право. И това е една малка част от стотиците бележити личности, отдали живота си на страната ни. А още колко незнайни ще има, които са правили много, за да ни е лесно днес, за да имаме чет мое писмо, за да може да говорим. Поклон пред делата на всички знайни и незнайни герои на България. Доволна съм, ученици, от преговора. Моля да запишете диктовка. Последните думи на Георги Раковски, обращение към неговата майка. Руска Мамарчева, сестрата на генерал Георги Мамарчев. Героите, ученици, секунда, не пишете, са имали една единствена мечта. Да имат гроб, да имат паметна плоча. Техният устрем е бил това. Нематериални блага и власт, а една спокойна смърт. Запишете. И ти, маля, неутешна си. Аз зная. На Бога се моли победа да нам даде. Когато ти чуеш, майко, че съм погинал, да не плачеш, майко, ни да ридаеш. За славно дело, що съм юнашки погинал.
на гроба ми прилежно да издириш. От мрямо камен знак да ми въздигнеш. И ще чуеш през черния гранит стоновете на онова любящо сърце, дето живя за свободна България. За домашна да препишете текста 3 пъти във вашите тетрадки за домашна работа. Научете одата за Раковски от Иван Вазов и преговор на останалия учебен материал по история. Благодаря ви, ученици! Бъдете здрави! Довиждате! Свободно сте! Приятели!